Без да преувеличавам, този филм сигурно съм го гледал над 150 пъти. За първи път гледах този филм преди 10 години плюс-минус и от тогава насам гледам филма на година по поне 15 пъти. Веднъж имах период от седмица, седмица и половина, в който го гледах всеки ден, докато свирях някакви упражнения на китарата. Понякога, когато не мога да заспя, си пускам филма от телефона само за да го чувам и да чувам звука на филма. Вече без да искам, знам целия филм наизуст, коя сцена след коя сцена следва. Сигурно вече знам целия скрипт на филма наизуст. Този филм съм го гледам го и сигурно ще продължавам да го гледам. Вече почвам даже наистина да вярвам, че човечеството няма как да създаде по-хубав филм от този, който да ми харесва. А този филм е на повече от 63 години. И това е филмът... Хитър Петър! Благодаря на Тодд Станци на Коки, че ми подариха физическо копие на Хитър Петър за имения ден. Така, сега ще се опитам да ви обясня защо толкова много обичам този филм. Но преди това искам да подчертая, че аз не съм никакъв филмов критик, никакъв филмов специалист, не съм учил в надфис. Просто ще си дам собственото мнение, гледна точка и причина защо толкова много обичам този филм и всичко, което обичам в него. Което е всичко. Също така това ще бъде един огромен спойлер за филма, така че който не е гледал Хитър Петър филма, да върви да гледа Хитър Петър и тогава се върнете тук, за да може да ме разберете какво се опитвам да ви кажа и да не ви се разваля интересното от филма заради мене. Да започваме. Героите във филма. Да започнем с Хитър Петър. Хитър Петър е вечно щастлив, весел, дружелюбен, самообладан в която и да е ситуация, не се приема много на сериозно и смисъла на живота му е да служи на народа. На къде тръгваш, Петре? При хорската мъка Калинки. Много мъка ходи по света. Ще ми се ей-тъй да мога някак да отърва хората от мъката. Слънце да дойде пред вратата им. И той самия е човек от народа. Обаче, макар и много добър човек, той в никакъв случай не е безопасен. Не се подчинява на закона и на вярата и не играе по правилата на корумпирани политици, чурбаджи, попове, зли, нагли, арогантни, алчни хора. И Хитър Петър е наречен хитър, защото изобретателността му и креативността му са преувеличени до такава степен, че започват да изглеждат като суперсили и този човек просто веднага знае какво точно да направи в дадена ситуация, без дори да мисли, на момента му идва перфектната идея какво точно да каже или какво точно да направи или как да се измъкне от някъде. Общо взето Хитър Петър е всъщност това, което Джордан Питърсън обяснява, че добрият мъж е опасен, а не е безобиден. Поп манаф и по принцип. Точно така. Поп манаф и по принцип от хардкор хъшове са взети точно от филма Хитър Петър. Но във филма се казват Поп Ставрос и Игумена Калистрат. Между другото, образите им в хардкор хъшове нямат нищо общо с образите им във филма Хитър Петър. Освен това, че и на двете места са боклуци. Спойлер алерт, във филма двамата попа не са гаджета. Въпреки, че изобщо не е изключен фанфикшен. И двамата попа са мошенници и само си развяват титлата монаси, докато всъщност имат напълно обратния охолен начин на живот. Ядат блажно, пият като свине и бъца. Русица. Русица е дъщерята на чурбаджи Стамо, която уж харесва Петър, както и той нея, но обаче Русица е прекалено страхлива и има anxiety и депресия, породени от майка и баща й, които са много строги към нея и тя решава да заебе Петър да си клошарства сам, вместо да избяга да клошарстват двамата. Току-що осъзнах, че Хитър Петър всъщност е клошар до някаква степен. Което е много странно, защото изобщо не се усеща така. Дори да е самотен, беден и бездомен, Петър изобщо не се чувства така. Чувства уют навсякъде, където отиде, не се интересува много от пари и дори да е бездомен, пак е гостоприемен. Буйрон, дето има място за един и за двама ще се намери. Калина. Калина също е като Русица и бива командвана от господаря си Хаджи Костаки, на когото тя слугува. Тя също има anxiety и депресия и заедно с Хитър Петър се харесват, но за разлика от Русица, Калина е много по-силна, много по-инатлива, успява да се измъкне от господаря си и да избяга заедно с Петър да клошарства двамата. Настрадин Ходжа. Между другото не съм чел кой знае колко много книжки и приказки на Хитър Петър като малък, обаче доколкото помня, в приказките и в разказите Хитър Петър и Настрадин Ходжа почти винаги са противници и врагове, а във филма е точно обратното. Те още като се запознават, стават много добри приятели. Времето, по което се развива историята във филма, е когато България е била под турско робство и е било много лесно да си расист и от двете страни. Ако си българин и ако се запознаеш с някой турчин, е било много лесно да си помислиш, че той ще се държи с тебе като
като по-низшият твар ще те командва и ще се държи като гъс с тебе. Както и ако си турчин, ако се запознаеш с българин, е много лесно да си помислиш, че той автоматично ще те намрази, ще почне да се страхува от тебе и ще почне да те плюй на ум. Но това изобщо не е случаят с Хитър Петър във филма, като по този начин във филма е изобразена широко скроеността на Хитър Петър и това, че приема всички наравно, независимо какви са. С други думи, не е шибан расист. Настрадин Ходжа буквално е турската версия на Хитър Петър и почти всичко, което казах за Петър, може да се приложи и към Настрадин Ходжа. Даже може би Настрадин Ходжа, понеже е по-стар, е и малко по-мъдър от Хитър Петър. И точно за това и двамата стават много добри приятели, още като се запознават. А дори начина, по който се запознават, е когато Настрадин Ходжа се опитва да надхитри Хитър Петър, обаче Хитър Петър успява да надхитри Хитър... Да... Не. Настрадин Ходжа и Хитър Петър стават приятели, когато се опитват да се надхитрят. Готово, успя да го кажа. И това е за по-интересните и по-главните герои от филма. Другите герои, майнте им. Преминаваме към музиката на филма. Следващото нещо, което обожавам в този филм, е саундтрака на филма. На доста места е народна музика с много класически елементи, а на други места е просто чиста народна музика. Музиката във филма е композирана от Филип Кутев. Това име сигурно сте го чували милион пъти навсякъде и дори не знаете защо. Ето защо го знаете това име. Ето кой е бил Филип Кутев и какво е правил. На момента филмът е оставен да диша, докато просто вървят някои бавни народни песни и задават още по-добра атмосфера на емоциите във филма, които героите изпитват. Между другото, като казвам народна музика, нямам в предвид бабави и дядови, като седнат да пият ракия и пуснат Планета Фолк на телевизора Кинескоп, а имам в предвид от хубавата народна музика, или поне тая, която на мене ми харесва. Направете разлика между това... и това... Да, това имам предвид. Не казвам, че мразя това, отново имам уважение към тая музика, отново на места е доста трудно за изпълнение, обаче не ми харесва, когато в народната музика има лупове, синтезаторни звуци, саксофони, електрически барабани, бас-китари. Вместо това предпочитам любимите ми гайда, тъпан, кавал, тамбура, гадулка, двоянка, цафара, дудук и така нататък. Олдскул народна музика, ако така може да се нарече. Даже в една малка част на филма Хитър Петър свири тая песен на дудук. И това може би е една от най-любимите ми части във филма и е една от най-любимите ми версии на тая песен. Толкова много, че даже се опитах да я науча да я свиря на кавал. Да, не мога да свиря на кавал, обаче ако можех, щях да мога. Актьорското майсторство във филма. Не съм актьор и не разбирам кой знае колко много, обаче актьорското майсторство е театрално. Актьорите преиграват до някаква степен, сякаш не са във филма, са на сцена. Не мога даже и това да кажа, защото никога не съм ходил на театър. През цялото време почти нямаш чувството, че гледаш точно филм, а по-скоро, че е някакво театрално представление. Гледайки го можеш да осъзнаеш, че всичко е просто игра. Ама нали знаете как, когато гледате някой филм и актьорите са толкова добри, че дори понякога забравяте, че гледате филми и почвате да имате чувството, че актьорите наистина живеят това, което показват. Е, в Хитър Петър филма не е така, но това не означава, че актьорите не са добри, а точно обратното. Гледайки филма усещам как те са просто герои, които ти разказват и описват приказка. Почти малко се усеща сякаш гледаш анимационен филм, само че с хора. Посланията и уроците. Още нещо във филма, което те кара да се чувстваш, че не гледаш филма, гледаш приказка, е това, че във филма има доста уроци, поуки и е пълен догоре с поговорки. И 100 чорбаджии не могат се облече голия русици. В гората мечки, в селото вълци. За сиромаха все едно. Хората казват.
че е по-добре на клонче, отколкото в кафеще. Без правда и без своя воля не може да се живее на този свят, Русица. Ако не можем както щем, нека щем както можем. Жаден бива, умът на вода не гледа. Аби хубавите ябълки свирите ги едат. Че то ако не си млад да млатиш, ще станеш на ковалня да търпиш. Знаем вече как да я караме. На зла круша за така. Желанието за свобода. Във филма се показва доста корупция, алчност, арогантност от всякакви нива на народа. Хитър Петър не еба никой. Чурбаджи, хаджи, попове, султани, разбойници, яша, бъа! Всичките ги мели с акъла си. Не му пука кой какво мисли за него и в колко голяма опасност може да попадне. Той винаги ще остане спокоен и ще стори каквото сметне за най-справедливо или за най-смешно, както и на кеф. И последното нещо, за което искам да говоря, е креативност и изобретателност. Според мен Хитър Петър е олицетворението на това към какво ниво на креативност трябва да се целим, че и по-нагоре. Пожелавам на всички ни някой ден да достигнем до същото ниво на креативност, дори и в най-най-напечените ситуации, когато най-много не мислим трезво, когато имаме най-голям шанс да действаме импулсивно, точно тогава да имаме толкова силно развита креативност, че да може да решаваме всякакви проблеми във всяка ситуация по всяко време. И като заговорихме за креативност, искам да ви покажа още нещо българско, с което вие сами вкъщи може да се научите да създавате филми. И това е 3D Verse Академия за 3D анимация, околна среда, визуални ефекти и като цяло работа с Unreal Engine 5. Академията е изцяло онлайн и ще бъде проведена от лектора Румен Тасков, който има над 10 годишен опит в сферата на визуални изкуства, кинопродукция, музикални клипове, 3D анимация, визуални ефекти, motion графика и дори гейминг. Трябваше да ги прочита, защото са толкова много. Например, вижте това видео, в което създава тази анимация от нулата за по-малко от 40 минути и дори не си даваше зор да бърза. Академията както е подходяща за напреднали, така е подходяща и за супер начинаещи, които нямат никаква представа как да работят с подобна технология. Освен лекциите и уроците как се работи с програмата, вие също ще имате и практически задачи и упражнения, с които ще можеш да приложите наученото. Софтуерът, с който ще се научите да работите, е Unreal Engine 5, с който са създавани неща като Batman, Arkham сериите, Мандалориан и в момента даже има човек или студио от хора, които правят играта Unrecord с Unreal Engine 5 и това е игра, която е буквално толкова фотореалистична, че даже не си личи, че е игра, а вие в 3D Verse Академията ще се научите да работите точно със същия софтуер, за да може да създавате буквално каквото си искате. Даже аз също ще бъда част от учениците в Академията и ще уча Unreal Engine 5, защото със сигурност ще ми бъде полезно в правенето на хардкор хъшове, музикални видеа и като цяло за канала. Крайният срок за записване за Академията е 31 май. Ще се видим там! Е, общо взето как макара филма Хитър Петър да се чувствам? Хубаво! Хубаво ми! Хубаво ми става като го гледам! Хубаво ми става като си пина! И сигурно никога няма да спра да го гледам. Освен ако някой от вас не създаде нещо по-добро с Unreal Engine 5. Чувствайте се предизвикани. До тогава аз ще си чакам и ще си гледам Хитър Петър през това време. Опа, хора! Хареса ли ви как редактирах това видео на Иван? Това е защото и аз взех курса на 3D Академията и се научих на той оной. Специални благодарности на всички пейтриани, Рейни, Милко, Дедбрейн, Бръкнигазичев и двамата най-нови пейтриани Владимир и Емо, които са част от пейтриана на Иван и имат достъп до клипове, които ги няма никъде другаде, освен в Patreon. Има дори клипове с мене, имал клип даже как се опитвам да готвя българска лютеница и може да го откриете там в Patreon. Всичките пари, които събираме от Patreon, отиват само за раздаването на музикални инструменти, китари, музикална техника и като цяло неща, с които колкото се може повече хора да бъдат по-креативни, отколкото са сега и да не са мързеливи нещастници. Колкото по-голяма става Patreon армията, толкова по-мощни ставаме. И затова заедно с цялата Patreon армия ще завладеем света с повече музиканти и креативни хора. И всичко ще си е брало лайката от кеф. А и също така карайте курса за 3D Академията, за да затапите Иван и да му докажете, че може да направите по-добър филм от Хитър Петър. И да спре да гледа Хитър Петър, че ми надува главата по цял ден с този Хитър Петър. Хора, направите нещо по-хубаво от Хитър Петър, за да може да ми спрете мърките. Monster Love за мърч, купете само моя мърч, моите тениски с моите дизайни. И инстаграм на Ивана... На Ивана. И инстаграма на Ивана... За гърч. Там да са гърчите. Който са фоловни за Иван, почва са гърчени. Идете да са фоловат и за него.